Сине на Лай, нима пак търсиш онова, за което бе предупреден да не узнаваш? О, богове! Разказахте ми играта. Покажете ми какво е било и какво предстои. Пристъпи, странниче. Истината не чака на прага. Ела насам, не се страхувай. Не се страхувай от истината, защото тя ще те освободи. Отпусни се, вдишай, отдай се напълно, за да узнаеш историята на древния свят. Античната цивилизация възниква там, където морето прави път от бряг до бряг, а градовете се учат да говорят един с друг, с закон, с песен и с камък. На границата между суша и вода, от пристанища към полиси, от мит към право, от племето и войската, до отделния гражданин. Преди около 4000-летия, първите гръцки племена правят малки укрепени селища край плитките егейски заливи. По-късно от тези ранни домове и пътища израстват градовете полиси. Микенската епоха бележи разцвет на късно бронзова Гърция. Дворцови центрове с силна икономика, писменост, архитектура мегаром, воинска аристокрация и търговски мрежи към Кипър и Леванта. Природни бедствия, морски набези и прекъсната търговия натоварват до край дворцовата мрежа. Системата се срутва и настъпва криза.